Добър вечер, уважаеми зрители на Диема Спорт. Днешното издание на обзора на кръга във втора лига е изключително специално, а само след малко ще разберете каква е причината. Все пак, осмия кръг във втория ни ешелон се изигра, а ето какво ще видим през следващите 60 минути. Осмия кръг на втора лига беше различен. Освен, че един матч бе отложен, видяхме подобни неща. А това дори не е най-красивия гол за този кръг. Имаше и от това. Също и ожесточени местни дербита. Нов едноличен водач при голмайсторите. Няколко отбора продължиха негативните си серии. Други останаха на победния път. Падна и поредната треньорска глава. Всичко това и още много. Останете с нас, защото в следващия един час в ефира ще властва втора лига. Това са само част от акцентите за следващите 60 минути. Редактор Киро Памуклийски ви ги съобщи с доста сериозен полъх на югозападен вятър. Ще бъде днешното предаване. Дали заради редактора, дали заради водещия или просто защото имаше югозападно дерби между Пирин и Марек. Всичко това са доста сериозни причини, а има и още, за да останете с нас. Ние обаче ще започнем с мачовете поред, с доста интересен двубой, който показа как един човек може да носи на гръб своя отбор. Едно от новите попълнения в Айантра, Мартин Тошев, продължава с блестящата си форма и за пореден път доказа, че може би дори не е играч за втория ни ешелон. Мартин Тошев с хетрик за Айантра за победата срещу Спорти Своге. Един много важен успех за отбора на Айантра. А пак доста интересни неща се случиха след края на мача в Своге, така че да караме поред. Ето какво се случи в Своге. На стадиона в Своге домакините от Спортист бяха в търсене на първа победа пред своите фенове от началото на сезона. Срещу тях обаче се изправяше отбор, който все още не е побеждаван далеч от дома. Именно гостите от Габрово създадоха и първото опасно положение, но диагонален удар на Божидар Томовски бе отразен от Дамян Дамянов. Малко след това и Мартин Райнов бе близо да открие резултата с далечен удар, който премина на сантиметри от лявата града. В средата на полувремето играчите на Своге претендираха за дуспа, след като центриране на Пауло Суареш срещна тялото на защитник на Айантра, но главният рефер посочи играта да продължи. По-добрата игра на гостите даде резултат 5 минути преди края на полувремето. А Иван Ангелов намери непокрития Мартин Тошев в наказателното поле, който прати топката в мрежата за 1-0 в полза на Айантра. Втората част започна с добро положение за състава, воден от Борислав Стойчев, но удар на голмайстора на отбора Джейсън Клифорд бе блокиран. От последвалия го удар се стигне до най-опасното положение пред вратата на Борис Груев. Суареш шутира, а беше с глава отклони топката, но защитник на Айантра успя да изчисти пред гол линията. Гостите отговориха с удар на Мартин Тошев, отразен от Дамянов. Именно Дамян Дамянов бе замесен с следващото интересно положение. Вратарят събори в наказателното поле Мартин Ганчев, а Петър Николов показа бялата точка. За топката застана Мартин Тошев, който не избърка, за да увеличи преднината на Айантра. Малко след този гол Клифорд имаше нов добър шанс, но този път ударът му бе спасен. 15 минути преди края Тони Иванов изведе Мартин Тошев на добра позиция, но деветката на Айантра този път не успя да отбележи. Все пак централният нападател стигна до своя хетрик 9 минути преди края на срещата. Айван Ангелов центрира отляво и Тошев преодоля за трети път Дамянов, като за него това бе 9-ти гол от началото на сезона и вече едноличен лидер при голмайсторите. Така Айантра записа четвърта победа в последните си 5 мача, докато Спортист Своге вече е в серия от 4 поредни загуби и е на последната позиция с 2-4 точки. Победа за Айантра, която със сигурност дава още много самочувствие за отбора, воден от Тодор Киселичков. За ситуацията обаче в Габрово само след малко. Загубата, която Спортист Своге понесе, със сигурност няма как да остане просто едно поражение. Чухте и от репортажа на Киро Памуклийски, поредно поражение, само 3 отбелязани попадения от началото на сезона и може би логичното се случи. Борислав Стойчев подаде оставка, а на негово място застава Ивайло Василев, още един човек, който е свързан със Своге, бе известно време треньор на шоколадите, мина през школата на Левски, където натрупа известен опит в работата си с млади таланти, така че Ивайло Василев със сигурност ще има за цел да посъбуди футболистите на Спортист Своге и, разбира се, да започне трупането на точки, което да извади Спортист Своге от дъното на таблицата в втора лига. Тодор Киселичков пък започва да изгражда отбора на Айантра, да изглежда по по-добър начин в сравнение с началото на шампионата. Айантра наистина изглежда като
преобразен отбор. Тодор Киселичков лека по лека успя да напипа правилния баланс, а пък роля за това определено има Мартин Тошев. За голмайстора на Янтра обаче само след малко. Сега нека да чуем Тодор Киселичков след убедителната победа в Своге. Успяхме да запазим така максимална концентрация през цялото време. Знаехме какво искаме и как да го постигнем. Отбелязахме три хубави гола и мисля, че победата не е съвсем заслужена. Бяхме разузнали отбора на Спортист Своге. Така, въпреки липсата на точки при тях, се вижда така една добра компактност, една добра агресия, съчетано с лошия терен. И не случайно отборите трудно ги преодоляваха тук. Аз лично съм гледал. Категорично мога да заявя, че ние сме най-категоричният победител на този стадион с изположение и с игра. Очаквахме точно това да ни предложат. Знаехме как да им противодействаме. Мисля, че това, което ние имахме като замисъл, няколко пъти стана. Отбелязахме три гола. В следващия момент изтървахме още към 4-5. Някои 100%, други така малко по... ситуации, в които малко по-трудно, но като положение ги имахме достатъчно. Радващото е, че успяваме да ги създаваме тези възможности. Естествено, в хода на първенството в първите мачове ние също играехме добре. Аз мога да се подпиша за това нещо, но действително справихме доста изключително много пропуски пред вратата на противниците, а и ги захранвахме пред нашата врата с нелепи грешки, нелепи голови, които се допускат естествено, след като сме на терена, всеки може да сгреши. Радващото е, че днес изчистихме този детайл, смисъл, не допуснахме нито една грешка такава. Бяхме изключително така дисциплинирани, обирахме топките, концентрация, нямаше лоша техника или лошо позициониране, напротив, днеска беше добре и не случайно ни успяха да ни отбележат гол. Преди този матч записахме равен, но бяхме в серия от три поредни победи. Но те във всеки един матч влизаха мотивирани, агресивни, може би малко отстъпихме след 10-та минута на матч срещу Добруджа от агресията и затова там се получи срив. Но надявам се, това е нашата роля, нали, на тренерите, да ги държим живи, да ги държим възбудени. Мисля, че го правим за момента и то така добре според мен това нещо. Лично според мен трябва да имаме, не да се врине на суете, трябва да имаме още по-голям глад за победи, за добри игри. И сега за мен е колкото може повече, повече, но пак казвам, в футбол гаранция няма. В едно може да сме сигурни всичките, че и ние, и футболистите, ние като тренери, и футболисти като футболисти, ще направим всичко възможно и следващите мачове да се представим по същия начин и да ги печелим. И ако търсим отговор на въпроса, кой е ключа към добрата форма на Янтра, то той трябва да се казва Мартин Тошев. Централният нападател определено започна много силно през този сезон, не спира да бележи хетрик, което нещо, което не всеки нападател във втора лига успява да направи. Доста труден е вторият ешелон и рядко виждаме три гола от един футболист в един матч, но Мартин Тошев успява да го направи. Общо 9 попадения, както чухте и преди малко, а самия Мартин Тошев знае отговора на въпроса каква е причината за добрата му форма и разбира се какво да очакваме от него и от Янтра в бъдеще. Наистина, отстрани може би излежа лесно, но доста тичане трябваше, тактически указания. И когато отбора се раздава и спазваме тактическото указания, се вижда, че резултатите не закъсняват. И пак казвам, радващото, че така започнаха и да влизат в положенията, защото имах в един период, който така мал шанс ни преследваше. И радващото е, че спечелихме и с добра игра, разбира се. Вкъщи играме красив футбол, атакуващ, може би на моменти и прегаряме, не знам, може би това ни изигра лоша шега, защото искаме, нали, пред нашите фенове да победим, да покажем. И може би там трябва да променим някои неща, но с работа, с много работа и тактическите указания, аз мисля, че така ще подобрим тези неща и ще започват победите и вкъщи. Разбира се, няма как да не ме радва. За един нападател това е важно, да вкара голове. Това не ми е цел на мен. Аз наистина, колкото и клиширам да звучи, важно отбора да побеждава. Дори да вкарам 2-3 гола, отбора, ако не спечели, няма никакъв смисъл от тези голове. Радващото е, че така създаваме положения. Отбора създава положения, аз ги материализирам. Другия матч някой друг ще е. Не е важното кой вкарва, важното е, че отбора печели точки.
Да, определено не е важно кой вкарва попаденията, но пък в Янтра отговорът е Мартин Тошев. В по-голяма част от случаите именно той е футболиста, който материализира направеното от неговите съотборници и можем спокойно да кажем, това е един от най-добрите трансфери в професионалния на футбол. И в септември определено могат да съжаляват, че изпуснаха централен нападател като Мартин Тошев. Продължаваме към следващата среща, която противопостави отборите на Спартак Плевен и Несебър. Минимална победа за плевенчани в един доста труден двубой, който бе решен само с едно попадение. Спартак постепенно започва да трупа точки и показва, че Плевен ще бъде много трудно място за гостуване на останалите отбори. В герой за тима на Красимир Бислимов се превърна Християн Петков. Дясното крило на плевенчани се разписа с точен удар от около 20 метра в 59-та минута. Така Спартак взе втори успех от началото на сезона в втора лига. Ето го и попадението. Доста голове в този кръг видяхме извън наказателното поле. Това е първия, но може да бъдете сигурни, ще има още такива, които само след малко ще видим в останалите мачове, така че и определенето на гола на кръга бе доста сложно, но за това само след малко. Иначе поздравление за Християн Петков и важния гол, който той отбеляза за футболистите на Спартак Плевен. В Занесевра остава намирането на по-добра форма. Доста труден се оказа прехода от трета лига към втора лига за отбора от курортния ни град. Имахме го този пример и през миналия сезон. Сега отново това се затвърждава, че явно за не всеки състав е лесно да се обърнеш към професионалния футбол, но това са проблеми за отбора от Несебър. Отиваме към Варна, по-точно към Албена, където Фратрия играе домакинските си мачове. Там пристигна отбора на Монтана, който продължава тенденцията отборите на Танчо Калпаков да се представят много-много убедително. Ето какво направи този път отбор от Северозапада. Фратрия допусна трета домакинска загуба през сезона, отстъпвайки с 1-2 на опитния тим на Монтана. Двата отбора изиграха едно много слабо първо по време на стадиона в Албена, като първата опасност дойде чак в 30-та минута, когато удар с глава на Костадин Илиев бе избит с мъка от Китанов. Фратрия отговори с анемичен шут на Емил Янчев и неточен изстрел на Денис Кадир. Втората част бе значително по-интересна, като първо Филип Ижике от гостите опита диагонален шут, а в 56-та минута домакините стигнаха и до гол на Илиан Капитанов, който обаче бе отменен заради засада. Най-интересната ситуация в мача дойде в 61-та минута, когато Уилфред Колкоу изненада опитния страш на Фратрия и с много премерен удар почти от центъра на терена отбеляза един от шедьоврите на сезона за 0-1. Последва и хубав самостоятелен рейд на Ежике, чието изстрел бе отразен от Китанов. В 67-та минута обаче голмайстора на Монтана се реваншира, като се възползва от неразбирателство в отбраната на съперника и покачи на 0-2. Домакините реагираха веднага и създадоха няколко добри ситуации. Първо капитанов стреля, но изстрелът му не се получи. А в 77-та минута хубаво волена Андрий Лисак бе отразено от Васил Симеонов, който се разтегна максимално, за да запази вратата си суха. Треньорският щаб на Фратрия рискува банк, като направи тройна смяна. И в 87-та минута след едно балоно центриране топката касна на напречната града на гостите. Все пак усилията на домакините бяха възнаградени и в 89-та минута последното им ново попълнение. Молдовеца Василий Битлам отбеляза почетно попадение след рикошет, но за повече нямаше време. Така състава на Монтана взе ценни три точки и вече е на втората позиция в класирането. Докато за дебютанта в професионалния ни футбол остават полуките, тъй като вече е много близо до опасната зона. Видяхме, че в Съблекалната имаме един истински мъже, един истински колектив и мисля, че победите се дължат на този колектив и на това себераздаване на момчетата. Поздрави още един път. Така конкретно за матча, мисля, че през първата и втората част държахме инициативата. След гола вече се отвориха големи пространства. Имахме доста атаки, които не доразвихме, но щастливи сме от победата. Мисля, че така и домакините беха така част от това да стане един добър матч. До голяма част от футбола е психологията. Смятам, че обръщаме внимание на този компонент от играта и така момчетата мисля, че са подготвени и това за сега ни дава успех и ни води напред. Футбола, окей, че няма логика, няма, ясно е, но понякога не е и честно.
понякога не е честно. Вече втория гол ни прикърши, но пак намерихме сили, момчетата, за което им благодаря. Върнахме се в мача, нямаше много време, нали, след 2-1 да опитаме, но колкото можахме, направихме го. И пореден матч с нелепи наши грешки, ние го губим. Футбол е на епизоди. До този момент епизодите са само негативни. И в наш ущърб. Трябва така да направим тия епизоди да станат позитивни, да печелиме точки, защото само по този начин може да излезем от тая, да кажем, някаква мини-криза. Фретри е започнал обнадеждаващо сезона във втора лига. Сега обаче се наблюдават известни затруднения, но срещу съперник като Монтана добрата игра не винаги е достатъчна. А след като в предишния репортаж видяхме хетрик във втора лига, това да видим гол от центъра си е още по-голяма рядкост. Така че втора лига ни представя и показва доста интересни и рядко виждани неща в футбола. За още интересни неща ще си говорим само след малко. Реклами обаче в ефира на Диема Спорт, след което обзора на 8-ми кръг във втора лига продължава. Ето ни отново след рекламите в ефира на DM Sport. Обзора на кръга във втора лига продължава. Видяхме някакво и доста интересни срещи. Отправяме поглед към единствената, която завърши при резултат 0-0. Имаше един отложен матч, но само за това след малко. Дунав и Струмска Слава не успяха да си отбележат гол на стадиона в Русе. Срещата завърши 0-0, като единственото интересно положение дойде в 79-та минута. Тогава Георги Янев бе контузен след изключително грубото нарушение, което извърши Николай Дичев от състава на домакините. Дичев веднага бе изгонен с директен червен картон от главния съдия. Янев, който получи лекарска помощ, опита да се върне на терена, но в крайна сметка бе принудително заменен. Той пропуснал и днешната тренировка на състава на Струмска Слава. Под въпрос остава за следващата среща на отбора от Радомир срещу футболен клуб Ловеч. Там пък всички в Радомир се надяват, че колебливата форма на отбора ще бъде приключена и отбора ще успее да победи Ловчанли, но за това през следващата седмица, когато отбора от Радомир се изправи срещу Ловеч. Ние обаче поглеждаме към това, което се случва в състава на Дунав. Доста време отбора имаше временен треньор. Той води и отбора срещу Струмска Слава. От другия матч обаче това няма да бъде така, защото Дунав има своя нов наставник. Това е Георги Челиков, достатъчно познато име. Един от големите голмайстори на Левски в последните 20-тина години. Днес официално Георги Челиков бе представен като новия наставник на русенци. След като той успя да сформира своя щаб, Дунав се разделя с досегашния помощник Иван Танчовски. Именно Танчовски водеше отбора временно след напускането на Мартин Ковачев. Ето какво заяви Георги Челиков пред официалните канали на отбора от Русе. Дунав е клуб с традиции и амбиции да върви нагоре, с което си допаднахме. Вярвам, че заедно, ако се обединим всички в града, ще прогресираме. Целта е да развием клуба в следващото ниво и аз ще се опитам да дам всичко, за да може това да се случи. Ще се концентрирам върху работата и няма да залагаме на много приказки. Ние пък му пожелаваме да си говорим за хубави неща с Георги Челиков, както сме имали и възможност да го правим и по стадионите, и тук в студиото. Георги Челиков ще изведе Дунав още в гостуването идния кръг на втори отбор на Ботев Пловдив. Така че ще видим какво ще направи Дунав вече под ръководството на Георги Челиков. Имат единиците, имат и отбора в Русе, за да гонят доста по-сериозни цели, а не както е сегашната форма на отбора от Русе, и което всъщност стана причина за треньорската смяна. Продължаваме към следващата среща. Тя се игра в Добрич, където един от основните претенденти за промоция в Ейбет Лига, Добруджа, се изправи срещу Миньор. Ето какво се случи в този двобой. Добруджа пречупи коравия тим на Миньор и остава един от малкото клубове във вторият ни ешелон без загуба след 8-я кръг. След равностойното начало домакините взеха инициативата, като първо Руменов стреля слабо, а след това Леонтиев с последни усилия успя да се справи с коварно центриране. Натисът на жълтозелените даде резултат в 33-та минута, когато Димитър Пиргов се оказа най-съобразителен в купа от играчи и открие резултата.
Гости отговориха с бърза контра на Владислав Иванов, която бе спряна с цената на жълт картон от Петко Ганев. Изпълнението на прекия свободен удар обаче не бе на ниво. Последната минута на първата част от щаба на Добричли имаха и сериозни претенции за ДУСПА, след като Богдан Костов бе приклещен от двама защитници на границата на наказателното поле, но сигнал не последва. Второто полувреме стартира с нестандартно изпълнение на Ангелов, но освен стража на перничани и той прехвърли и вратата. В 66-та минута добра триходова комбинация на домакините бе завършена от влезния на смяна Андриан Димитров, като изстрелът му премина много близо до целта. Последва пропуск на друга резерва Божидар Чуканов, който догони една лошо върната назад топка, но Аргилашки спаси. Веднага след това Лукас Кардозо също изпробва късмета се след хубава флангова атака. В 78-та минута Миньор бе близо до изравняването, но удар с глава на Йорданов не намери очертанията на вратата. Малко преди края играчите на Добружа имаха още две добри възможности, като първо Димитров оцели гредата, а малко по-късно изстрел на Пиргов бе отразен от Леонтиев. В 89-та минута обаче и той капитулира за втори път, след като изби опасен диагонален шут на Руменов, но пък бе безпомощен при добавките на Ангелов, който оформи крайното 2 на 0. В добавеното време Йосифов се възползва от грешка при изнасянето, но Аргилашки внимаваше. Така с успеха си Добружа изпревари Миньор в класирането и влезе в зоната на баражите, докато Чуковите са седми с 13 точки. Поздравявам отбора на домакините за победата първо. Един матч, който определено не е положителен за нас, нали, освен резултата и чисто игрово. Можеше да се справим доста по-добре в офанзивен план. Си вземем нужните поуки, си направим нужни анализи и се опитаме да се развиеме и да бъдем още по-добри в следващите матчове. Победа! Това беше важното срещу един така доста грамотен тактически отбор. Мисля, че през цялото време доминирахме и изтървахме си, както си е обикновено при нас, изтървахме пак един куп положение. Вкарахме две, второто вече то е в самия край на матча, поне да сме спокойни последните 3-4 минути. Могахме рано-рано да си решиме матча. Мисля, че нашите футболисти пак показаха така една доста добра игра, за което ги поздравявам. След трите поредни равенства, време бе отбора на Добруджа да постигне и победа. Срещу кора съперник, какъвто е Миньор Перник, се случи това. Така че три точки, които определено бяха много важни в катеренето на Добруджа към първите места в класирането. Поглеждаме към дербито на дублиращите отбори, след като другите два такива, тези на ЦСКА и Лудогорец, отложиха срещата си по желание на разграчани. Другите два отбора в групата, които имат представители и в ЕФБЕТ лига, и във втора лига, ЦСКА 1948 и Ботев Пловдив, си справиха един срещу друг в Бистрица и станахме свидетели на доста интересен двубой, който също не мина без красиво попадение. Ето какво се случи. Вторият отбор на ЦСКА 1948 постигна домакинска победа с 2 на 1 срещу Ботев Пловдив 2 в матч от 8-я кръг на втора лига. Това бе втори пореден успех за столичани, които са водени от Иван Иванов, а този път отбора постигна победата и пред погледа на клубния благодетел Цветомир Найденов, който бе на трибуните. Касиано Исус Бузон открива в полза на домакините с гол в 16-та минута, но Борислав Маринов изравни резултата само 2 минути по-късно с много красиво изпълнение и извън наказателното поле. Късен гол на Симеон Димитров донесе успеха за домакините в 84-та минута. Пловдивчани продължават да нямат победа в първенството от успеха си над Беласица във втория кръг. Дубъла на ЦСКА 1948 е 15-ти с актив от 7 точки след този матч и се измъкна от опасната зона, докато този на пловдивчани е 19-ти с актив от само 6 точки. Трети пореден матч без поражение за възпитаниците на Иван Иванов. Това определено е добра новина за червените и те вече не са в опасната зона. Не стоят така нещата за състава на Ботев Пловдив 2. Там може би ще трябва в някакъв момент да се погледне и към помощ от първи отбор, за да се постигнат и по-добрите резултати в групата. Но
всичко с времето си, разбира се. В ЦСКА 1948 определено имат този лукс да използват футболисти като Касиано Бозон, например, който вкара гола. Почти във всеки матч влиза той като резерва за водения от Валентин Илиев отбор, а и не само той. Доста сериозно дерби си игра в 8-я кръг на втора лига. То бе регионално. Започваме с серията от регионални срещи между отбори, които определено могат да разчитат и на сериозна подкрепа от своите фенове. Локомотив, Горна Оряховица и Етър се изправиха един срещу друг в много емоционален двубой, както за фенове, така и за футболисти, така и за нашия коментатор. Но повече за това от следващите няколко минути, в които наистина можем да кажем, че си бяха наслада за окото. Нов опит за центриране от ясно. Мариан Иванов чисти топката. Втората обаче ще бъде за Етър. Удар от далечна дистанция. Над вратата. Опасно нападение. Удар. Първи точен от страната на Локомотив. Кристиан Райчев бори се между двама. Отясно на атаката на Локомотив. Неуспешно изчистена топка. Колев стреля отдалечна дистанция. Какво спасяване на Ангел Мартинов. Момента на матча идва в 54-та минута. Грешка сега. Диди Сутумба пита с възможност за стреля. Връща, подава, не креда за Етър. Недобре изчистена топка. Възможност за Локомотив да удари пръв в дербито на севера. Ето го и острото подаване, по-скоро удар. От малък къгъл и спасяването на Ангел Мартинов. Удар от далечна дистанция! Какъв гол! Стадион Локомотива в Горна Оряховица буквално избухва! Колев праща топката напред. Тя е достигната от Георги Колев. Голмайстора може да търси Дилана Бе. Възможно за Локомотив Горна Оряховица. Спасяване! Локомотив Горна Оряховица победи Етър в дербито на севера. Локомотив Горна Оряховица отново поставя името си на картата на българския футбол. Не мога да опиша колко е сладка тази победа. Това е една победа, която сме я мечтали много дълго време. Наистина, тези фенове го заслужават. Тези футболисти го заслужават. Горна Оряховица заслужава да има добър отбор в професионалния футбол. Както видяхте, получи се изключително двуостър матч. Точно като за дерби. Надявам се феновете да са изключително доволни, още повече от това, че победихме. Мисля, че имаше доста положения, не се затворихме, играхме футбол и се радвам, че успяхме да победим, като запазихме и вратата си суха. През седмицата имаше ли някакво напрежение във вас, в футболистите? Какво си казахте в съблекалнята? Не мисля, че е имало напрежение. Все пак това е наистина дълго чакан матч. Над 10 години не е имало дерби и, както видяхте, стадиона се пукаше по шевовете. Но не е имало напрежение, просто се тренирахме целенасочено и нещата се получиха.
Някои от твоите колеги споменаха под секрет, че доста често пробваш такива изпълнения. Това ли е най-красивия гол, който си отбелязал? Ами, смея да твърдя, един от най-красивите. Наистина, още повече. Виждате каква е радостта на нашите фенове. Винаги с вас! Винаги с вас! Та, наистина доста красив гол, но първото по време така изпуснах също чисти положения. Радвам се, че в крайна сметка успях да отбележа гол, с който и да победим. И вече, свършвайки по-трудното да спечелите това дерби, как ще поддържате добрата серия на игра, в която сте? Ами, вижте, ние играем матч за матч. Нямаме никаква конкретна цел за първи места. Ние сме нов отбор в групата, както знаете, искаме да се задържим в нея. И хубавото е, че със всеки изминал матч играем все по-добре и се вижда. Натрупахме доста точки последните матчове, влязохме в добра серия и играем все по-добър футбол. Днес е едно дерби, което заслужаваше да се наблюдава. Така радостен съм, че успях да присъствам от едната страна. От страната, която мисля, че днес игра наистина и създаде положения. За голямо съжаление, можахме да ги реализираме. Неуспешен дебют за Живко Желев начело на Етър, но като цяло можем да кажем за този двубой, така се прави. Такава атмосфера, такъв емоционален футбол с толкова красив гол, решен двубой. Наистина, поздравления и за Локомотив Горна Оряховица, и за Етър, всички замесени в този матч, защото наистина всички, не само във втора лига, и в ФБет лига, защо не и в аматьорския футбол, трябва да вземат пример като посещаемост от страна на феновете, като страст на хората по трибуните и, разбира се, като ниво на футбола, защото направиха доста добър матч, както играчите на Локомотив Горна Оряховица, така и тези на Етър. Със сигурност под емоцията на местното дерби. На поздравления за всички взели участие в този двубой. Реклами в ефира на Диема Спорт и след това, може би логично, след като видяхме дербито на севера, да отидем към дербито на югозапада. За него обаче само след малко. Ето ни отново след рекламите. Оставихме за десерт един матч, който няма как да не бъде определен като специален. В Югозападна България винаги е миришело и ще мирише на футбол, а между Дупница и Благоевград винаги ще има закачки на тема футбол. И докато в Дупница феновете на Марек могат да си спомнят с носталгия за времената, когато Байер Мюнхен е бил побеждаван на Бончук, в Пирин пък но към това време могат да мечтаят за завръщане в ФБет лига. Двата отбора се срещнаха на стадион Христо Ботев в Благоевград и изиграха много емоционален двубой, а дуспата в края на матча бе просто черешката на тортата. Но героя бе на цветовете на Марек. Повече от следващото видео. Пирин и Марек не се победиха в много здраво югозападно дерби, което премина в страхотна атмосфера, създадена от феновете и на двата отбора. Гостите бяха подкрепени от над 200 души агитка, докато феновете на Пирин за пореден път вкараха действие пиротехника, която повиши адреналина на стадион Христо Ботев. Първият удар към една от двете врати отправиха гостите в 10-та минута, когато Николай Ганчев опита красиво параболично изпълнение в далечния ъгъл на Красимир Костов, което обаче завърши с неуспех. В 19-та минута центриране на Имен Суда от корнер бе засечено от Николай Бодуров, но ударът му бе слаб и неточен. Последва дълъг период без опасности и чак в 37-та минута рейд на Христо Петров за орлетата завърши с изстрел и сигурна намеса на Константин Господинов. Далечен опит на Християн Джаджаров за гостите заключи по времето без гол в двете врати и екшенът остана за втората част. В 48-та минута след заучено положение Суда достави топката за Валентин Йосков, който отклони коварно с глава, но Костадинов внимаваше. Домакините засилваха натиска си и фантастичен пас на Суда намери за Продинев, който владя чудесно на гърди, но Костадинов се намеси решаващо. В 66-та минута с любопитно изпълнение Джаджаров отпряк свободен удар, някак промучи топката през стената и лежащия зад нея бранител в зелено, но Костов нямаше как да бъде затруднен. 4 минути по-късно Йосков се измъкна и от идеална позиция пропусна, отново отказан от прекрасния Костадинов, който бързо скъси дистанцията и спаси.
Гостите издебнаха шанса си в 72-та минута. Тогава Александър Близнаков отлично центрира от корнер и изпуснатия в наказателното поле Христо Каймакански без проблеми реализира с глава за 0-1. Последваха нервни минути, в които и по трибуните се усети напрежение, за да дойде щастливата за Пирин 83-та минута. Тогава появилият се от скамейката нов таран на орлетата Гобе Гуано се измъкна зад защитата на Марек и възстанови равенството. В 86-та минута бойкият тим на гостите показа, че е здрав духом и Николай Ганчев изскочи на стрелкова позиция, но мощният му шут беше отразен от Костов. 120 секунди по-късно Бодуров елегантно копна за Суда, който на скорост успя да се освободи и да стреля, но Костадинов реагира блестящо. Драмата предстоеше и тя се състоя в последните секунди на матча. Наглед дълго центриране на Суда от корнер намери Богдан Коваленко, който свали топката за Лазар Боянов. Осмицата умело я задържа и прибързаната агресия на Каймакански доведе до съдийски сигнал за нарушение и дуспа за Пирин дълбоко в добавеното време. Ясно бе, че след изпълнението от 11 метра съдията Кристиан Тодоров ще свири края на матча и на плещите на Емен Суда легна съдбата на Пирин Марек. Суда се засили със самочувствие, но не лошото му изпълнение бе отразено великолепно от Костадинов, който спаси точката за своите. Пирин Марек 1-1. Добър матч. И за двата отбора, мога да кажа, се получи едно истинско дерби. Смятам, че закономерно матчът завърши наравно. Както ние можем да победим, така можем и накрая след отсъдената дуспа да загубим матча. Това мога да кажа като цяло. Всеки матч излизаме да се надиграваме с отборите. Понякога успяваме, понякога не можем. Но пак казвам, трябва да почнем да побеждаваме вкъщи. Редовно. Разочаровани сме толкова, че с оглед развитието на двобоя би трябвало да победим, но в футбол няма лойка, така че не мога да бъда доволен от старанието, желанието, въпреки че изоставихме с един гол, защото Марек е един от добрите отбори, мината година игра на бараж, но въпреки всичко ние почти не давахме шанс за изключение на гол от корнер, а ние изпуснахме доста ситуации, добри ситуации за гол, което е жалко. Но това е футбол. Създаваш, изпускаш, например, в Плевен нямахме чак толкова възможности, от две ситуации вкарахме гол. Приемаме резултата, макар и се огорчен, продължаваме напред да преследваме целите. Едва втори матч от началото на сезона, в който Пирин не успява да спечели. Може би за феновете в Благоевград леко болезнено, че това се случи именно срещу такъв дразнител, какъвто е Марек, но определено героя е Константин Костадинов, който с това спасяване на дуспата в последната секунда, можем да кажем, на двобоя с останалите спасявания, които направи, остави Марек в двобоя и не позволи дупничани да бъдат победени в пореден двобой. И лека по лека Марек започва да намира това лице, което искат хората в Дупница да наблюдават. Да, Марек сега е в средата на таблицата, но с подобна форма отбора скоро ще намери място към по-добрите позиции в класирането. Добра новина, която дойде днес от Дупница за отбора на Марек. Обществена поръчка за ремонт на стадион Бончук обяви община Дупница. Стойността на ремонта е 2 милиона лева без ДДС, а финансирането е под условие, тъй като не е осигурено. Към момента стадион Бончук е построен преди повече от 50 години. Тревната настилка и техническата инфраструктура са в лошо състояние. Предвижда се вътрешно и външно боядисване, частична подмяна на дограма, подмяна на ел-инсталацията, подмяна на подовата настилка, покривно покритие и долна обшивка на козирка, монтиране на пластмасови седалки, цялостна подмяна на тревната настилка и други. Планираният срок за изпълнение е 360 дни. Така че горе-долу около година, като за начална дата е предвиден 1 ноември. Целта на ремонта е лицензирането на стадиона за срещи от родния елит. Разбира се, явно в Марек се стремят към влизане в ФБ лига, рано или късно, но трябва да се предвиди, разбира се, поставянето на осветление, ако в Дупница искат отбора да попадне и до домакинства сред най-добрите в ФБ лига.
Отиваме към другия отбор от Югозапада, който имаше матч през този уикенд. Това бе състава на Беласица. Комитите гостуваха в Ловеч. Там срещата се разви доста интересно. Беласица се изкачи до четвъртото място в втора лига след първата си победа като гост. Тя дойде с 2-1 в Ловеч. Срещата започна с натиск на комитите, които още в първите 10 минути стигнаха до голови положения пред вратата на домакините, но не успяха да вкарат. В 21-та минута след грешка в защитата се стигна до удар за Ловеч. Топката срещна ръката на защитник и съдята отсъди 11 метров наказателен удар, а домакините от Ловеч се възползваха това и с гол на Георги Димитров. Открих резултата за 1-0 в 77-та минута след поредно изпълнение на ъгъл удар. Владимир Гогов отблизо с глава отбеляза за 1-1. В 80-та минута удар на Ирфан Садик бе избит от гол линията, а Аксел Туанса донесе победата на Беласица с още едно хубаво изпълнение. Този кръг извън наказателното поле с силен удар от около 24-5 метра се разписа футболиста на Беласица, за да донесе трите точки и те да потеглят заедно с комитите към Петрич. Така, поредна победа, пореден добър матч под ръководството на Даниел Моралес за отбора на Беласица и вече откакто отбора домакинства на своя цар Самуил, наистина състава на Бела изглежда по много добър начин и това се отразява явно и на гостуванията. Дойде ред да видим кой е най-хубавия гол на кръга. Изключително труден бе изборът. Това породи известни конфликти в редакцията, разбира се, с приятелски характер. Продуцента Кирил Памуклийски може да бъде малко недоволен, но все пак с не единодушно решение, както в бокса казват. Ето кой бе гол на кръга за 8-ми кръг във втора лига. Удар от далечна дистанция! Какъв гол! Стадион Локомотива в Горна Оряховица буквално избухва. В Монтана не харесаха това, каза Киро Памуклийски, но с такъв гол в такова дерби, наистина си заслужава да похвалим изпълнителите, както вече стана въпрос и от двата отбора. Поздравления за момчетата от Локомотив Горна Оряховица и за победата, за тази емоция и за колегата Никола Крънчев, който имаше удоволствието да коментира не само този двубой, а и в частност този гол. Продължаваме вече към финалния етап на обзора на кръга. Поглеждаме към резултатите на бързо, които се получиха. Не, всъщност ще видим голмайсторите. Моля за извинение за колегите от апаратната за пропуска. Мартин Тошев с поредните 3 гола, които отбеляза от 6, вдигна своя актив на 9 гола. Филип Ежике също се разписа и вече има актив от 6 попадения. Хисуилин Кюлювлюев нямаше възможност да вкара, тъй като срещата между Лудогорец 2 и ЦСКА 2 бе отложена. Аймен Суда от Пирин с 5 гола. Той пък можеше да вкара още едно попадение, но пропусна дуспата. А Илия Димитров от Марек много бързо натрупа 4 попадения и той влиза във форма след тежката контузия, която доведе до дълъг период на възстановяване, завръщането му от Румъния и успя да увлече екипа народния си отбор Марек, за да започне да бележи вече в професионалния футбол за Марек, след като израсна в школата на Левски. Трима футболисти са наказани след 8-я кръг. Нехимие Кинтунто за един матч, Николай Дичев за грубото нарушение и директния червен картон, видяхте от двубоя с Струмска Слава, и Иван Аврамов. Това са футболистите, които няма да бъдат на разположение на своите треньори за следващите двубой от 9-я кръг. Сега вече поглеждаме към резултатите, които се получиха в 8-я кръг. Доста интересни. Имаше резултатни матчове. Едно нулево равенство, един отложен матч. Така че в дербито на дублиращите отбори 2-1 победа за ЦСКА 1948 срещу Ботев Пловдив. Дунав и Струмска Слава не си вкараха гол. Добруджа победи Миньор с 2-0. Спорти Своге загуби домакинството си на Янтра с 0-3. Това доведе и до треньорската смяна. Монтана победи Фратрия с 2-1. Тапък видяхме гол от центъра. Спартак Плевен победи Несебър с 1-0. При същия резултат Локомотив Горна Оряховица и Етер завършиха дербито на севера. Пирин и Марек
си вкараха по един гол, а Ловеч загуби домакинството си на Беласица. В класирането Пирин, въпреки грешната стъпка срещу Марек, продължава да бъде лидер с две точки аванс пред Монтана. Отгорец 2, въпреки че не игра този кръг, остава на третата позиция. Беласица, Добруджа, Янтра, Миньори, Локомотив, Горна Оряховица, заедно с Марек и Етър допълват първата десетка. Три отбора с по 7 точки. Ловеч, ЦСКА 1948-2 и ЦСКА 2, доста интересно подреждане. Струмска слава на Себър, Ботев, Пловдив 2 и Спорти Своге са на дъното в класирането. Следващи кръг също е доста интересен. Там има какво да се гледа, репортажи. Разбира се, както обикновено ще може да видите през следващата седмица в обзора на кръга. Но Лудогорец 2 се изправи срещу Спартак Плевен, Янтра приема Фратрия, Миньор и Спортист също играят на 14 септември, както и Струмска слава срещу Ловеч, Марек, Локомотив, Горна Оряховица и Монтана ЦСКА 2. На Север срещу Пирин, доста интересен матч и възможност за Пирин да бъдат прибавени още 3 точки. Беласица срещу Добруджа, това е телевизионния матч в ефира на Диема Спорт, 17 часа на стадион Цар Самуил в Петрич в понеделник, така че може да го гледате на живо. Ботев Пловдив 2 срещу Дунав и кръга приключва с късен двубой в Велико Търново между Етър и ЦСКА 1948-2. Така че много интересни двубой, които надявам се, че ще видим доста футболни моменти, такива каквито видяхме през изминалите 60 минути, защото освен попаденията, освен интересните резултати, видяхме и емоции по трибуните, които донесоха и немалки глоби за отборите, но тези наказания може да ги видите на сайта gong.bg. Време обзора на кръга да приключи, защото Павлета Рашкова само след малко ще влезе тук, за да ви запознае с най-интересното от дома на футбола. Доста теми, свързани с Българския футболен съюз, а и още такива. Затова не сменяйте канала, от мен и екипа. Приятна вечер!